Резултатите от предсрочните избори за 50-тото Народно събрание определиха ГЕРБ-СДС като първа политическа сила. Този резултат ни ангажира с огромна отговорност пред всички български граждани. Приемаме първото място не като успех, а като сложна задача, която избирателите поставиха не само пред нас, но и пред всички политически субекти в настоящия парламент. Резултатите показват ясно, че след 4 години на политическа и обществена конфронтация, голяма част от българските граждани изобщо не гласувах. Друга, не малка част от тях, гласувайки, показаха, че настоящата форма на политическия живот не ги удовлетворява. Това, което е очевидно обаче, е, че агресивното поведение, обидите по отношение на опонента и перманентното противопоставяне не носят политически дивиденти на никого. Те единствено ограничават доверието в партиите и в политическата система като цяло. Затова още в първия ден на настоящия парламент, парламентарната група на ГЕРБ-СДС заявяваме готовността си да водим смислен и целенасочен диалог с останалите парламентарни групи. Държим този диалог да се случва по правилата на политиката и пред очите на цялото общество. Анализът на изборните резултати показва, че възможностите пред настоящия парламент не са много. Със своя вот българските избиратели ни посочиха, че не само една, но дори и две политически сили не са в състояние да излъчат редовно правителство. Това означава, че едно евентуално редовно правителство ще трябва да се ползва с подкрепата на поне три или повече формации. Този знак от страна на българските граждани идва да покаже, че от нас, техните представители, се изисква смирение, възможност за изграждане на сложни управленски конструкции и съвместно очертаване на позитивен дневен ред пред страната. Анализът на изборните резултати не бива да се изразява само в количествените измерения на числата и процентите. Той трябва да изведе на преден план както посланието на българските избиратели, така и точните условия на задачата, която стои пред всички нас. Защото последните няколко парламента се провалиха именно в дешифрирането на изборните резултати. Това е причината вместо развитие и промяна българските граждани да получат разочарование и безвремие. От тази гледна точка, днес нашата най-важна роля е да отчетем ясно фактите на политическата действителност и да излъчим управленска формула, която да отговаря на тях и на същинските предизвикателства пред обществото, а не на собствените ни желания, стремежи и дребни сметки. Уважаеми госпожи и господа, за нас от ГЕРБ-СДС има два възможни варианта за развитие на настоящата политическа ситуация. Първият – максимално широк кръг политически сили да излъчим управление на страната, като съставим правителство на споделената отговорност. Готови сме да направим крачка назад и да направим необходимите компромиси, но няма как да постигнем добър резултат, ако останем сами в това отношение. Държим да уточним обаче, че няма да позволим опитът за съставяне на редовно правителство да бъде превърнат в инструмент за осъществяване на задкулисни договорки и решаване на вътрешнопартийни проблеми. Готови сме да водим принципен диалог за политики и идеи за развитието на страната с всеки, но няма да допуснем доверието на нашите избиратели да бъде подменяно и използвано за осъществяването на тясно партийни или корпоративни интереси. Убедени сме, че българското общество има необходимост от радикална промяна на поведението на своите политически лидери, а не от още конфронтация, обиди и безвремие. Затова сме готови да участваме единствено в правителство на споделената отговорност с 4 годишен план за управление на страната, което да се ползва с максимално широка подкрепа от страна на парламентарно представените партии. Декларираме, че няма да участваме в управлението на всяка цена и няма да допуснем доверието, което сме получили от нашите избиратели, да бъде пропиляно, без да бъде намерено дълготрайно и трайно решение за преодоляване на политическата криза. За нас втория вариант са нови предсрочни парламентарни избори. Ако предложената от нас формула на управление бъде отхвърлена от 50-тото Народно събрание, сме готови да вземем това решение, като осъзнаваме всички рискове, които то носи за държавата, за обществото и за демокрацията. Правим тази заявка с пълното съзнание, че отиването на нови предсрочни парламентарни избори би било лош вариант за страната. Тези рискове обаче
ще бъдат далеч по-малки от риска да сформираме безпринципно мнозинство, без широка политическа и обществена подкрепа, с неясен хоризонт, което да излъчи политическо безотговорно управление. Подобно управление не би било лек за политическата криза, а генератор на още по-голяма нестабилност и обществено напрежение. Уважаеми госпожи и господа, през последните 4 години сме показали многократно, че сме готови да загърбим тясно партийния си интерес и да понесем негативите от взимането на непопулярни решения. Готови сме да го направим отново, но само ако видим, че имаме истински партньори за подобен тип решения. Призоваваме всички парламентарни групи в 50-то Народно събрание да проявят мъдрост и отговорност в името на националното единство и общото българско бъдеще. Убедени сме, че пътят за излизането от политическата криза и поставянето на България по пътя на развитието и успеха е възможен само чрез генериране на ефективен диалог между всички парламентарно представени партии, който да доведе до излъчване на правителство на споделената отговорност с адекватна програма и пълен управленски мандат. Бог да пази България!